И гостите показват, че ще се борят до край. Даниел Геров. Истински спектакъл гледаме на стадион Христо Ботев. Враца, Даниел Генов се разписва. В 22-та минута капитанът на Врачани открива. 0 за Ботев Враца. Минута 67-а. Врачани излизат напред в резултата. Даниел Генов е автор на зон за Ботев. Генов. Има пространство Генов и стреля. О, какъв гол на Генов. Топката се удари в левия страничен стълб и попада в мрежата на авторски гол на Даниел Генов. Първи за него със истински спектакъл гледаме на стадион Христо Ботев. Екипа на Ботев Враца първи за него след зон за Ботев. Ботев Враца до един. Успешен матч до 3 точки. Още веднъж страхотното изпълнение. Оставяш на ни без думи. 3 докосвания за Даниел Генов. Толкова до... И ако не стига до грешки, то със сигурност трите точки логично би трябвало да си останат във Враца. Добро центриране сега Генов! Толкова до... Верея обаче няма потенциал, поне на този етап да стигне до толкова много ситуации, с които да стигне до някакъв обрат в този двубой. Отличен контрол на Даниел Генов, след това и удара бе неспасяем за Геннадий Ганев. Никакви шансове за вратаря на Ботев Враца. Толкова до... Пореден пробив на Едгар Тур. Домовчийски, Будинов, Даниел Генов. И стрел на Даниел Генов. 5-0 за Ботев Враца. Асистенция от Мирослав Будинов. На стадион Георги Аспарухов срещу Левски. Сега резултатът е 0-5. Имате едно поражение старозагорци с 0-6 в градския сблъсък с Берое. Много хубав изстрел на Дани Генов. Генов. Добро двойно подаване с участието на Стоев. Генов сменя посоката. Удар на Генов! И прекрасен гол! Ето това беше черъчките на тортата. Даниел Генов. Ботев Враца ще спечели с 5-2 срещу Витоша. Верея, тогава Ботев Враца спечели с 5-0. Сега, след хубавото двойно подаване, Семил Стоев на фланга влезе навътре в така типичния си и характерен стил Даниел Генов и завърши с прецизен удар. Техничен. С 5-2 срещу Витоша. Витоша не се намират обаче кой знае колко празни пространства за гости. Васев. Нещо творческо от Васев сега. Даниел Генов стреля към врата. Тогава вече топката е в мрежата. 17 минути след началото. Ботев Враца повежда срещу Витоша Бистрица. Мечтано начало. И всичко тръгна от ето този творчески изблик на Андреас Васев. Реши да действа самостоятелно и определено груба грешка в отбраната на Витоша Бистрица. Разлизан завършващ удар. Матира Християн Кацарев. И така, дами и господа, в Витоша, в Бистрица. Анков, отлична техника на Младока. Търси Домовчийски. Отново Доминик Янков. Добре се откри Янков. Отказа се да стреля, беше и затворен. Генов. Удар на Даниел Генов и това е 2-1. Ботев Враца се връща в този двобой в 61-та минута. Даниел Генов е точен. И гостите показват, че ще се борят до край. Даниел Генов намери и Ботев Враца намалява резултата. Отново подаването на Доминик Янков и точния удар в обратния овчийски. Доминик Янков. Пас към Даниел Генов. Страхотен удар на Генов. Нямаше какво да направи Милан Мятович. Толкова до... Доминик Янков за Петър Атанасов. Празно пространство пред Петър Атанасов. Това изглежда обещаващо. Центриране към Валери Домовчийски. Даниел Генов! 1-0 за Ботев Враца. Минута 67. Врачани излизат напред в резултата. Даниел Генов е автор на зон за Ботев. Даниел Генов нямаше как да сгреши. 1-0 в полза на Ботев Враца. Домакините имат и числено предимство.
Сега вече Ботев Пловдив ще трябва да погледне по-сериозно в предни позиции. Центрирането съвършено логично е към Аласан Дия и ще бъде ли това попадение? Да, 1-0 за Ботев Враца. Даниел Генов се разписва. В 22-та минута капитанът на Врачани открива резултата. Още веднъж ЦСКА. На фона на представянето си до момента. Още веднъж. Три докосвания за Даниел Генов. Ганев, никакви шансове за вратаря на Ботев Враца. На стадион Георги Аспарухов срещу Левски. Сега резултатът е 0 на 5. Бойно подаване Семил Стоев на фланга. Влезе навътре в така типичния си характер. Християн Кацарев. И така, дами. Пас към Даниел Генов. Страхотен удар на Генов. Нямаше какво да... На фона на представянето си до момента. 1-0 в полза на Ботев Враца. Домакините имат и числено предимство. На Ботев Враца. Минута 67. Врачани излизат напред в резултата. Даниел Генов.